Гошо, излизам! Да изчистиш апартамента! А, да измиеш и прозорците! Банята да я изчагъртиш! Фуги, муги, прах, мрах, кът са върна, искам тука да свети! Сега човек, спокойно! Ало, Боназа, къде сте? Пратете ми тези вашите професионалисти и чистачите. Ще с моята май погнала да чистя? Ма не ми знаете, ако зовете на мене. Боназа Бачорски. Вижте разликите, когато професионалистът се намеси. Телефон 02 868 53 82.